Здравейте, хора! Днеска ще играем в Fortnite. Аз съм Zipis15837. Може да ме викате Redus10. По-добре да ме викате той. И сега ще играем Quarters. Ще правя парт 2. Може би. Не знам, ако ми стигне времето, ще продължа да играя. Преди микрофона ми е бил изключен. Добре, че един приятел ми го каза и мерси на него. Започваме. И приятно гледане. Ето. Сега ще започнем Battle Royale игра към някакви лилави чудовища. Играта се казва Quarters. Ще може да спечелите кирка и боса. Аз не знам до кога ще живея. Скачам много се. Може да играете с приятели и така по-вероятно ще спечелите кирката. И може и да се абонирате за моя канал и за Alex Gamer BG. И ето намерих едно оръжие. И той качва Quarters май. Аз бях в неговото видео дори. Може и да се абонирате в него. Казва се Alex Gamer BG. И какво да кажа друго? Продължаваме си играта. Много патрони да ми. Къде е? Това ми може да ми трябва. Не знам. Къде има чест? Къде е тук? Ето. Снайпер. Вече започваме, мисля, че. Добре. Между другото, мисля, че ще ми стигне времето само за първи раунд. Но това не означава, че няма да свършим това. Може би после може да кача стрим. Не се знае. Някъде тук има чест. Още 16 секунди. Той го има в видеото Александър. И сега продължаваме и до чудовищата. Не това. Може и да се предпазват. Аз го гледам, за да ви предпазвам. Ето, не умирам. Вече тук почва да стане тук. Майко! Какво става, бе? Аз ще умра. Трябва да се предпазя за повечето. Но аз ги убивам, за да печеля оръжие и такива неща. О, това изглежда яко. Не е яко. Ей, ги взимам да се отдете тук.
Добре. Сега може да ходим хора. Май! Убивам ги с кирка. Ау, мале. Да се скиваме и да те Добре, айде да бегаме малко. Това ще е за днеска и ай, чао хора. До не знам кога. Утре или после ще кача другата част на видеото. После ще кача с 2 обаче. Това видео малко ще бъде късичко. И сега ви затварям хора. Ай, чао, до после.